Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов и казвам веднага честито правителство на моя гост. Моя гост е господин Борис Ячев, председател на политическа партия Консервативна България. Ха, честито! Честито да е, господин Иванов. Така. Сега ще се поговорим с вас какво се случи пред очите ни. Тази коалиция, която те твърдят, че не е коалиция. И това правителство уж на младсинството, както някои от тях твърдят, предимно от средата на ПП-тата. Вчера господин Борислав Сандов, бивш вице-премиер екологичен, го чух да се, ще да кажа плюнчи, грозна дума, да се пъне по телевизията, да обяснява как това било правителство на младсинството, но не било на младсинството, защото имало парламентарно мнозинство, но то не било мнозинство, защото аз не знам, обърках се вече сложително мисъл. Но ще си поговорим с вас дали това е правителство на по-малкото зло с оглед на служебните кабинети на Радев или някакъв сговор наистина на олигархични, икономически и други интереси за власт и пари. Ще си поговорим за това кое е бабува на този кабинет и евентуално все пак какво очакваме ние като граждани, като избиратели да направят новите стари управляващи и дали ще го направят. Преди да започвам обаче, все пак, нека да видим 30-ти на секунди кадър от кулминацията на днешните дебати по повод новото правителство. Видео, колеги. Правомощията на служебното правителство, назначено с указ номер 27 на президента на Република България от 31 януари 2023 година, обнародвано от Държавен вестник бр. 11/23 година, са прекратени. Моля режим на гласуване. Посочете резултата. Гласували 200, за 131, против 69, няма въздържали се. Предложението е прието. С това Министерски съвет е избран. Така, 132 гласа избраха. Обягна от камерите една малка подробност. И тази малка подробност сега нашите зрители на СКАТ ще я разберат, ако колегите включват картинка от лаптопа. Картинка от лаптопа, нали имаме? Благодаря ви много. Това е агенция ПИК, веднага си признавам, но аз внимавах и също просто там беше най-удобно да го взема. И също видях, че има един глас против от ГЕРБ СДС. И на въпроса, кой е този глас против, човека си признава сам, ето го кой е. Делян Добрев, глас против. Така. Трябва да го признаем, поне че удържа на думата си. Май единственият от депутатите на ГЕРБ, който удържа на думата си, че по-скоро ще се отреже ръката, отколкото да гласува за правителство с Асен Василев вътре. Ние започнахме с вас с ирония, с тези честитки. Така иронично и обществото се отнася към всичко това, което се случва днес в парламента и прелюдията, т.е. последните няколко седмици, да речем, да не кажа няколко месеца. Всичките тези разговори, политически сувалки, които доведоха до днешното състояние. Да има парламентарно мнозинство от 131-132 гласа с два златни пръста от ДПС. Между другото, това е по-важно според мен, отколкото това, че Делян Добрев режисира. Аз го уважавам, Делян, като бивш колега, но буря в чаша вода. Нали? Един повече от ясно беше, можеш и ето ги двата гласа. И Рашидов. Само двама са гласували и двамата са за. И двамата са за. Показателно обаче. Показателно. Значи, тези два гласа, както гласът на Делян Добрев не създава опасност за това мнозинство, защото над 121 гласа нали, вече е парламентарно мнозинство, което може да избира без проблеми правителство, да минават решения и така нататък. Тук имаме над 130. Както опозиционният глас против на Делян Добрев не решава нещата, да. Така и тези два гласа на ДПС не решават нещата. Те не са необходими. Не са необходими. Те обаче са знакови. И те са направени не само като една заявка за бъдеща конституционна реформа, както се опитаха да ни обяснят срещите и разговорите с Карадайъ, с Делян Пеевски, с Данчо Цонев от промяната и от хората на Борисов последните няколко дни, а те са и заявка на Движението за права и свободи, че ще бъде част от това парламентарно мнозинство и нещо повече ще бъде част от това управление. И аз съм абсолютно убеден, господин Иванов, и ние с вас ще го проследим, разбира се, за зрителите на телевизия СКАТ,
как в последствие, когато започне да се реди така наречения втори ешелон на управлението, всъщност хората, които вършат административно работа, това са заместник-министри, шефове на комисии, на държавни агенции и така нататък, там при всички случаи ще се появят хора, които са протежета на ДПС. Те ще бъдат, разбира се, маскирани като експерти, но ще бъдат изпратени там от движение. Така че ДПС присъства, бабува, в час е с онова, което се случва днес в парламента и много активно участва в тези процеси. Мен ми се иска да обособя няколко нови елемента, нови за българската политика, за българската политическа действителност, поне от последните 20-30 години, които днес се случиха с обявяването и с гласуването на състава на това правителство. На първо място, разбира се, въвеждането в българската политическа практика на понятието ротация. Тоест управление на ротационен принцип. Нещо, което в България е непознато, не е прилагано до сега. В Европа и извън Европа има няколко европейски практики. Большинството от тях се оказали, включително и в съседни държави, се оказаха неуспешни. Ще видим в България колко тази ротация, колко джентълменското споразумение ще удържи, колко време ще продължи това правителство само на база джентълменска дума, без коалиционно споразумение. Нещо, което се подчертава непрекъснато и с което така се гордеят и двете страни, които участват в това управление. Второто ново нещо за политиката, че за първи път се направи опит две политически формации, които са антагонисти, които са съперници. Всяка една, особено повече едната, имам предвид Промяната и Демократична България, се пръкнаха на базата на антагонизъм и на отрицание на първата. А как тези две формации, заради различни обективни и субективни причини, за които може би по-нататък, ако им време ще говорим, загърбиха идеологическите си различия и се прегърнаха с отвращение, както и те го подчертават. Това е новото в българската политика, трябва да го признаем, поне в съвременния политически процес. Третото е оформянето на ново мнозинство от така наречените мнозинството на ала-балата на президента. В онзи прословут запис се обърна внимание на много неща. На изчегъртването на калинките на ГЕРБ, на това, че Борисов ще бъде държан в ступор, нали, с имунитет и ред други неща, но на това ала-бала с президента се обърна малко внимание или по-скоро го приеха като някаква машинация, т.е. тип през машинното гласуване, качване на проценти и така нататък. Това със сигурност го имаше и ние го знаем и усетихме го на гърба си в последните няколко изборни процеса, резултата от манипулацията на машинното гласуване, но прави впечатление, че този алабализъм с президента, който се случи не само в Промяната, а и с други партии, в момента се получи така, че партиите, които в близко си минало имаха алабала с президента, днес в момента са най-големите му, ако да не кажа, единствени опоненти. Остана на ГЕРБ отношението към президента, виждаме, че не е радикално, то се смикчи. Самия Борисов каза ласкави думи за управлението на Радев и за това, че Радев е поемал отговорност тежки за страната моменти. Втвърдяване на позицията и на тон от страна на Продължаваме промяната, които благодарени на това ала-бала с президента, т.е. това, че президента ги припозна, подпомогна, посочи ги като свои протежета, свои аватари в политиката, качих от тези. Те са прави, че между 7 и 10%. Знаете ли? Така. Знаете Демократична ли какво? България, които го подкрепиха за втория му президентски мандат. Техните медии му правиха 2 години и половина реклама. Но въпросът ми е следния. БСП, които днес, президент се пак е откритие на Нинова, които днес са в залата най-големите опоненти. И от днес, разбира се, и Има такъв народ. Партията, която само преди месец провеждаше референдум, опит поне за референдум за президентска република, партията, която именно отново заради това ала-бала с президента Слави влезе в парламента с едни съмнителни 4,01%. И днес тези партии са така най-големите антагонисти на президента.
Това според мен, че така няколкото отлики, нещо, което се случва така за първи път в българската политика с гласуването на това управление. Имах такъв въпрос. И този въпрос ми се струва, че е много важен и ако не стигнем до отговора на този въпрос, няма да разберем всъщност кой бабува сега и на предишния редовен кабинет, но и на този сега. Коалиционен, не коалиционен, не знам какъв си. А въпросът е, кой посочи тези Кирил Асен? Айде Денков да кажем тук, макар че и той беше в тройката. Кой ги посочи? Кирил Асен, айде Денков на президент. Кой? И това е много важно, защото това, което наблюдаваме в момента е нещо много странно. Аз го наричам трансдесни, защото това са хора, които твърдят особено Демократична България, че са десни. Но в по-голямата си част от възгледите те са модерна левица. Те са либерална левица. И ако България все пак има някаква форма на идеологически облик, колкото и да се вторачила и фиксирала в това, което те наричат съдебна реформа, вече това трудно може да се каже за ДСБ, пък за ПП съвсем. И от там нататък ГЕРБ също не е много ясно. Каква партия е ГЕРБ всъщност? Ако и му гледаме министрите, тук имаше една Шалапатова. Аз тази Шалапатова съм чел нейни изявления. Голям фен на прайда, на джендър обучението, на не знам какво си. И тази жена сега ще разпределя фондовете в държавата точно по тази линия. И ще... Не само фондове, тя ще има напряко подчинение на ръчно управление, агенция за закрила на децата, различни дирекции социално подпомагане, т.е. там, където могат с държавни средства да бъде подпомогната политика за налагането на джендърство, още в най-ранното обучение. Всъщност, не разбрахте, че промениха закона. И какво му промениха? Не толкова, че засилиха наказанията за домашно семейно насилие, колкото, че вкараха НПО-тата пак вътре. Което беше целта на упражнението. Така. Не е въпросът да превенция срещу насилието и да не кажеш насилниците, а непременно да вкараш НПО-та и то НПО-та, които ще извършват всъщност функциите на държавата, но са безконтролни, но не носят отговорност. Те имат контрол от спонсорите, които обикновено са външни фактори. Не напразно и ние бяхме вкарали законопроект, закон всъщност, който мина до второ четене, който НПО-та, които са без да могат да докажат или за които има доказано външно финансиране през различни международни фондации и така нататък, да бъдат под особен контрол на държавата, в особен статут и да не могат да участват в подобен тип разпределение не само на европейски и на държавни средства, които са насочени във връзка с обучение, възпитание, отглеждане на деца и така нататък. И въпросът ми е, господин Ячев, дали покрити под супер прогресивното знаме на откраднатата от децата дъга нашенските три групировки, тази около ДПС, тази около ГЕРБ и тази около там ПП-тата и прочие, които се преплитат обаче с олигархични интереси на хора, които в различни времена са им били спонсори или са участвали. Дали под прикритието на това дъгоцветно знаме, ето е, Сладоран. Нашите не го използват като наистина като перденце, зад което ще се разпределят ресурсите. И на Запад говорят и пред демократите в Съединените демократическите партии. Ето вижте какви са бели, добрички, дъгоцветни. Ние сме много прогресивни и също време... Истината е, че действително хората на промяната, лидерите на промяната дойдоха в България на вълната на либерализма, който в някои от европейските държави, държавите членки на Европейския съюз, вече е в отлив. Виждаш си, че в част от скандинавските държави, във Франция, в Италия, до някъде в Нидерландия, Испания, Австрия категорично, нали, либерализм отстъпва за сметка на консервативното, на националното, на демократичното. Явно ние сме като периферия на държавите от Европейския съюз, ние хванахме така остатъчната вълна на либерализма и берем плодовете в това отношение. Там са, разбира се, и Движение за права и свободи, там са в пълна степен и Демократична България, въпреки че са част от ЕНП. Там си и ГЕРБ, за съжаление, последните години и половина-две,
И то ГЕРБ, така, по, как се казва, с личната протекция, с личното настояване, с личната насока, дадена от лидера Борисов, които загърбиха всичко това, което ги държеше в центъра и в националното политическо пространство и отидоха в лагера на тези псевдолиберали. Добре го казахте псевдо, защото това не е истински либерализъм. Разбира се. Това е левичарство неомарксистско, прикрито под идеята на либералност. И ние тепърва през това управление ще берем плодовете на този тип мислене, защото това е и начин на мислене. И аз, когато се коментираше този прослут 4-часов запис, ами какво да осъждаме тия хора? Тези хора така мислят, те така разсъждават. Те не са лицемерни. Тогава, когато говорят помежду си в един тесен от 50 човека кръг, те са лицемери, когато разговарят с останалите, когато разговарят с нас, когато се появяват по телевизиите, когато се обръщат към българския избирател, към българския народ. Те по своята същност мислят така. Мислят перверзно, мислят по-бандитски, мислят като аферисти, как да дойдат, да променят нещо, да откраднат, да промият съзнание. Това е техния начин. Как беше този цитат, че те опаткаме държавата за 4 години и всеки по-остров си в Тихия океан. Буквален цитат. Не го казвам аз. Да, затова и във това беше, че Кирил Петков беше цитата. Или Асен Василев беше, че Кирил. Епизод от сцена от бандата на Оушен, когато се събират за да правят сценарии как да направят поредния си удар, нали? Поредния си обир. Ама не обираха мошеници. Те бяха симпатични мошеници и обираха мошеници, да. Последен въпрос. Добре, все пак. Има ново правителство, колкото и да е компромисно, колкото и да от сега да имаме много съмнение в него. Все пак това време на безвреме и на своеволията на Радев и на пътя на Копринката, се надявам, че ще приключи. Какво трябва да направят новите стари управляващи според вас и ще го направят ли? 3 минути имаме до края, ваши са. Ще бъда кратък. Положителното в цялата тая работа е, че се сложи край на... Иначе не му се виждаше край на служебните правителства на президента Радев. Румен Радев свикна да бъде едноличен управник в държавата последните вече 2 години и половина, 3. И това, всъщност това произлиза цялото това отношение към опитите за създаване на редовно правителство и към кабинета, който беше гласуван днес. Позитивното е това, че се слага край на служебното управление на президента Радев. Второто позитивно е, че в крайна сметка ще настъпи, така си мисли, така се надявам, все пак някакво спокойствие в държавата. Политическите трусове ще останат леко на заден план. Ще има глътка въздух за бизнеса, поне по заявките на сегашното управление, че няма да се вдигат данъци, че няма да има данъчни рестрикции и така нататък, че ще има опит за успокояване на инфлацията. Ще настъпи едно леко спокойствие в държавата. На фона на това спокойствие партии, които се хранят от анархията, които се хранят от трусовете в държавата, които се хранят от нестабилността и несигурността, тип Възраждане, ще започнат да падат надолу. Третия, всъщност следващия плюс в това управление, че центъра на тежестта на управление се премества там, където място, в парламент. Защото досега винаги центъра на тежестта беше в кабинет. Борисов беше премиер, там се взимат решения в Министерски съвет, депутатите научават последствия. Сега лидерите на управляващото мнозинство са в парламента. Надявам се там да се вземат решенията, а министрите да изпълняват политическите решения, така както в една нормална парламентарна република. Разбира се, това, което предстои, предстоят няколко трусови, няколко стресови момента пред новото управление. Първият стресов момент ще настъпи, може би, още следващия месец, ако започнат да се изпълняват заявките и намеренията на хората от Продължаваме промяната за прочистване на държавната администрация от хората на ГЕРБ. Много е вероятно този, колкото и ГЕРБ да демонстрира едно така равнодушие към този процес, когато започне това прочистване, ще настъпят трусове в коалицията. Следващия трус, разбира, ще настъпи, когато започне битката за местната власт и когато коалиционните партньори от управляващото мнозинство ще се окажат
противници и съперници по места, особено в големите общини. И разбира се, следващото трето изпитание и може би най-важното пред тази управляваща коалиция, когато след 9 месеца ротацията се завърти, ако се завърти въобще. И ако се завърти, да, и Борисов ще трябва да управлява вече от собствено име, с собствен авторитет, ако Борисов до тогава не е подсъдим и не е отстранен от Народното събрание. Има такава хипотетична възможност. Казвам, има. И управлението премине в ръцете с мандата на ГЕРБ. И Борисов ще трябва да управлява от своето име и от името на ГЕРБ, но с министри, които не са избрани от него. Мария Габриел все пак не е Борисов. Мария Габриел и нито един министър, поне така се твърди. Това според мен са трите изпитания, трите поне най-важните, така си мисля аз, изпитания пред правителството, но какво предстои? Предстои да видим. Да, днес прокуратурата поиска имунитета и на Кирил Петков за оная стара история, добре известна на всички, доказана и от Конституционния съд, че той е затаил истината и е фалшифицирал декларацията си. А имунитета и на Борисов се иска, там ще има големи драми с тези имунитети, но за това ще говорим във втората част с Виктор Димчев. Вие, ако искате, едно изречение. Едно изречение само, да. Аз като председател на антикорупционната комисия в 44-то Народно събрание, аз го и написах във Facebook страницата, подкрепям усилията на главния прокурор да започне в крайна сметка очистването на държавата от всички онези политически мафиоти, които последните години така свободно управляваха и имаха така свободен движение в политическото пространство, но само един главен прокурор не стига. Или само един човек не стига, пък дори той да е главен прокурор, пък дори той да се казва Гешев. Който и да... А освен това прави впечатление, че много от тези неща бяха държани на трупчета. Аз споменах лъжата за двойното гражданство, но по същия начин стоеше Барселона гейт за Борисов. Да не ги изрежам, десетки са. Тоест, политиката се е набъркала много грубо в съдебната власт, не само прокуратурата, а от своя страна пък съдебната власт се опитва да играе тежки политически игрички и така. Така че една разправа в края на мандата на главния прокурор, защото явно е, че той си отива най-вероятно до 2 седмици, с политическите опоненти предвещава едно много интересно развитие в бъдещите политически проекти, които ние с интерес ще наблюдаваме. Борис Ячев, председател на политическа партия Консервативна България, в коментар за дискусионно студио. Благодаря ви, господин Ячев. Благодаря.